И здравейте, това съм аз Джипко 66, а до мен са Веско и Роско Пича. Здравейте, YouTube. Да, здравейте YouTube, забравя да пропусна да кажа. Веско ни е гост. Той е брат на... Той ми е брат, а ето и брат ще я взе без Веска. Така, ние сега... Ние сега ще оцеляваме. Роско, къде отиде? За тебе съм, това съм. Чакайте, човек, че пак съм спуснал много деца. Значи идвайте насам горе. Да, насам, тут никъде не пише на къде е сървайвал. Я! О, съм нинджа! О, Дави, що са нинджа! Падна ли бе? О, е там има кокошка. Така, ние сега... Ой, яйце и кокошка. Мислим да живеем на къща на дърво. Това е с него ще... Момчета, да живеем на къща на дърво. Добре. Само да намерим дърво, защото всички... Чакай, отиди Веско е. Веско, къде отиде? Его. Веско е ела при нас. Да идем при Веско. Ние ще идем при Веско, айде. Е там, насам. Ето го пътя тук. Не мога да се кача. Така, сега ще идем малко по-навътре в гората. Значи... Веско Тихо де малко. Ако намерим дърво, да, ще живеем на къща на дърво, ако не намерим. Няма намерим. Или на къща на дърво, но аз мисля, че по-добре няма значение. Тогава на къща на дърво ще живеем, айде. Аз не разбирам, обаче къде има дървета. Гледай, то всичко на нещо. Ще да вземем джунгла да люсина и да си посадим. Ето едно. Той е грипа. Ако се сетите защо говоря малко смешно, това е защото имам скоби. Намерих дървото. И се уча още да говоря сега. Така че някой думи мога да ги изхвърля. И няма нещо. Ако ни харесате, сабскрайбвайте. Как така, ако не хареса? Ако ни харесвате. Ако ни харесате, сабскрайбвайте. И напишете какво искате да построим. Да. Това дърво е добре, мисля. И ще така малко, че не заби нещо. Трябва да се сменям батериите. Нали ще чакате тук, бе? Не чакай. Трябва да се сменя батериите, може да направим нещо. Да остави ли клипа на пауза? Не. Така, това дърво е идеално. Къде съм аз? Да. Не, къде ще е? Тук горе съм. Трябва да сменям батериите. Да, там дете се. Така че, отивам да сменям батериите. Аз си играя тук. Сега се връщам. Аз мисля да оставя клипа на пауза. Хубаво с него. И сега се връщам. Така, извинете, че той малко се забави, но пак продължаваме, нищо не сме правили. Ела на дървото отгоре. Къде е Веско, е? Горе на дървото. Тя е, че коса е. Човек, по-добре да ни... Остана. Чай се това хубаво батерии. Продължавай си мата аз. Роско, не е ли по-добре да се направим някъде къща на земята? За кого? Защото сме по-близо до мината. Там има едно идеално хълмче. Хубаво. Добре, значи, ти долу ли си? Да, за какво? Той е там. Значи това дърво да го взимам и тебе. Тук има какао. Ние имаме идея, ние можем да живеем на дървото. Ма такова, долу ще направим една мина и ще ходим. Да, ма ходим. Тук живеем, човек има водичка, има си пластик. О, Веско, идваш ли? Внимайте. Дали се забавих малко, трябва да спрем клипа на пауза. Но мишката ми е такова на батерия. Чест! Намерих чест. Къде? Ой, печка. Знам го. И работна маса.
Аз имам печка. А пока сработи тама. Не дам нас. Някой ми взе печка. Всичко взех, спокойно, спокойно, аз всичко. О, дъска. Взимам това, взимам дървета. Наистина, извинявам се, че малко се получи, но няма нищо. А той е на пауза, човек, ти нищо няма разберат. Ма са на пауза ли? Сега ли? Майко, паднах и умрях от някъде. Нали знаеш уния дъски, аз ги щупих и паднах и умрях. Аз ги сложих, бе, идиот. Тъй кажи, бе. Чай съм се телепортна при тебе. Чакай, аз слезам да ти взема неща. Опа. Приеми. Чакай сега, аз слезам да ти взема нещата. Ето поне. Чакай сега. Сега ще изкача. Бързай. Ама ако ми стигне въздуха. Бързай. Бързам, човек, по-нагоре не мога. Оф, как ти пращам, значи. Не, бе. Мая умирам. Маля, почнем взима кръв. Май няма да вземем. О, имам една идея, ми трябва една кирка. Ще ме вземете ли за малко? Айде, колко часа? Ето. Сега трябва да се телепортнем при Веско. Ма не ти... Телепорт при Веско. Ами да, ще да пасе. Аре, аз съм готов. Кажем да натиснем топацев. Ето написах. Айде. Чакай, бе. Чакай малко. А, меч. Взех меч. Каменен. Айде. Чакай, аз бъдах. О, Крис. Ай, пиши, бе. Чакай, един ми даде брони. Кожени. Към кой джипко? Веско? Да. Давай. Всичко с неща. Виж, май. Тя е идиот, почи да не Виж, си май. Той е скошен деш. Дай на мене. Ми нямам, един ми ги даде. Сега как да слизам долу, аз не мога да си ги взема. Аз ще го напуша. Чакай, аз ще е да долу. И после ма телепорт. Не дей запушва, Веско, не дей. Е, тук долу ще живее, ме има устройва. Веско, ще дадеш една камена кирка да го оправи така. Веско. Да, откъде се кошен ти неща? Абе, идиот, телепортнете ма. Давай, пиши към мене. Роско, телепорти го. Някой ще даде камена кирка. Кошени неща. Ще ми даде ли камена кирка някой? Ако не лъкнете до 2 секунди, ще я пробия. Сериозно, бе? Е, там го щупи, дай ми камена кирка. На. Веско, дай камена кирка. Човек, наши пред нас колко луди има? Ма не дей пускаха къде. Не съм го пуснал, Веско. Изчезни, бе, Росне. Веско, дай камена кирка. Веско. Вярвачка. На ти, Роско. Да, къде ги видя ти неща? Но запусти с хакане. Няма нищо, ай, скупай. Вътре, това е тест. Получай. Така, ние в момента намерихме въглища. За жалост, трябва съм сачвам да ги правим, но те са с модус. И настоявам веднага да го спрат. Аз човек, аз не съм с ноzo, ще видиш на клипа. Така е. Роско, дай въглед. Не съм Веско. Сега ще направя как да се качим. Ето, качвайте се. Тук имам една идея, но ми трябват много камъни хора.
Смените ли камън, имам една много яка идея. Сега ще го направя. Чакай. О, да, има дяма. Ай, спри това къде. Така, драги зрители, сега ще играем с хак. Аз не играя. Така, какво ще за дърва? Ми трябва крафтинг тейбъл. Пещера. Аз имам крафтинг тейбъл. Абе, какво правиш, бе? Висим го да пушвам там. Защо намерих пещера? Айран, как ще го пропуснали? Айде, излизайте оттам. Ай, Веско, да излизаме от тук вече. Сега Веско ще направя къща, ела. Елате долу. Така и да ми, Веско ми са печка постоянно. Знам. Тук долу ще ни е къщата. Така, не, Веско. Идвай сега горе да се качим, те ще направя. Там го запушите, аз ще е честа и другите неща. Ще се телепортнем при Кристиан, чакай. Джупка, не дей, не чакай. Да, всъщност, давай. Какво да давам? Ай, качвай съм. А вие къде сте? О, качи съм. Ари, идвайте. Идвай така, запушим. Няма да е там къщата. Ето ви е, готова е. Ето ви идеалната къщичка, Росни. Аз това също го правя. Чай малко са, ми трябва крак. Идеално са, гледай с кого ще го направя. Аз ще изпека моето спиле. Оставите върлен ти печката. Ние имаме айрон. Ми изпечи айрона. Махни спилет. Махна го. Сри желязо ще направя желязо. След хора са тука. Да, чакай. Виж къде ще го направя, махни се ли? Ма знаеш колко ми? О, имам едно идея, дай да Аз се хомна. Сега ни трябва много такова. Така да се получи. Айде да почнем втори епизод, че то стана дълъг. Чао от мен, от Рос Пича. Аз бях Джипко 66 и специалният ни гост Веско. До след...